Da, lokalni su ovdje, ono, ta, ova godina imamo predsjedatorski izbori, ali na kraju godina. Ali mi znamo, ćemo mi jedan preskrat do spikovi i to je. Za kafu, no, čaj, sok? Kafu. Kafu espresso ili obično? Šta ima drugo novo? Pa, novo to je da, da новата година да иде долу. То е най-новото. Имате избори, те са и локални, а па ние тако не можно да има и... И аз съм мислял, че има политици. Знаете, не можно да има и предвременни избори. Това е все. Нали да се надаме, бе. Али се строи ограда, зид. Де, на граница с Турска се строи, не е на цяло граница. И то на някои мерци има позитивен смисъл. Али не е баш добро да се градат огради, да се дигат зидови. А Турска има ли много? Моли? Турска има ли много? Вижи измежду Ливан, Турско, Сирия, нали, то има една таква фреквентност. Али неколико стотина има. Вич втори тал, силен има. Тари, ова година. И то е велики проблем, защото сад има и друго разположение и в Западна Европа. Да, и добежа, и специално в Немачка, в Германия. Така има други проблеми. Така да сме готови за нови